И здравейте, аз съм Пепи Gaming BG и днес сме тук, за да ви покажа новия апдейт, който беше тази сутрин, но аз го гледах от YouTube доста отдавна и очаках с нетърпение. Не всички неща, които бяха пуснати, ги пуснаха в апдейта. Да, и ето ги. Има Кенани левел 14, Лава Хаунд левел 4, балоните левел 7 и доста други нови неща, като Baby Dragon, Miner, две нови спелки, едната, която върши работа като огледало и това е обикновена спелка, и другата, която спамва от 6, някъде към 6 скелети, сега ще ви покажа. Да, но когато е на първи левел, но пуска до 12 сигурно. Да, и сега едно по едно нещата да ви покажа. Също и чата е от долу нагоре, а не както преди, отгоре надолу. Не знам защо така се решили, но сигурно са гледали от Clash Royale. Също и като напишеш, например, сега ще ви покажа задъра и после как сте, и излизат едно по, а не в отделни прозорчета, както преди. Да, и друго, сега мисля да ви покажа кенаните левел 14. Има ги на 10-я. Сега да ги видим. Да, и ето ги и тях. Имат 1380 живот, 110 демидж, което е доста добре, но някакси външния им вид не ми харесва. Но всеки има собствен вкус. Както виждате, имат по-голям демидж от Archer Tower левел 13. И според мен доста са добри вече. С по 2 удара убиват уизарди, например 6 левел, а не с по 3 както преди. Да. И нови неща да покажа в бараката, ако си поръчаш дракон пека и скелет, но ти трябва гиганта и ти е по-важно той да ти е пръв. Можеш да го сложиш наотпред, в средата ако искаш, или отзад, ето така. Но на мен, ако ми трябва, слагам го наотпред. Така е по-лесно, а не както преди. Слагаш два гиганта, трябва ти арчерки, така всички бараки и решиш, хайде да допоръчаш гиганти и те ти излизат най-отзад. И после трябва да се занимаваш да махаш арчерките, за да отиде най-отпред гиганта. А така е много по-лесно, просто го слагаш отпред и се съединяват. Също можеш да, като натиснеш Challenge, да си пуснеш дефенса да те атакуват, но това не ти харчи нито войската, нито ресурсите, а просто вид тренировка. И така и ти можеш да атакуваш и теб. Нещо като Clash Royale. Friendly Battle. И друго, вече в Lire лога пише статистиката на ларовете на клана, както ние. Имаме 6 победи, 3 загуби, 0 равенства и общо 9 изиграни лара. Така може да следиш клана ти как се развива в ларовете, понеже лар лога има капацитет, мисля, че 50 места за ларове, а ние до сега сме направили 9, но с времето се пълнят и не можеш да видиш статистиката.
Така мисля, че е доста по-лесно. Пък и ако ти трябва да разучиш някой клан, ето ще избера Елит България. Просто натискаш клана и UR лога и можеш да видиш как се справят, колко процента, как са и ларовете и статистиката, разбира се. Но не на всички кланове става това, като например този. Не ти дава да видиш, не знам защо. Нито на България Юнайтед. И това е общо взето новия апдейт. Както вече са 6 на 6 места редове в бараката. Спелките има още 4 места. И да, спелките са направили 2 реда. Не знам защо. Мисля, че доста избързаха, но щом така са решили от Supercell. И това е общо взето целият апдейт. И тук така стои. Беше ми много интересно как ще направя тук да стоят нещата. Но ето, че успях. И това е горе-долу мисия. Нови мисии. И това мисля да е от мен. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре. И очаквайте днес или други ден да снимам лайв, който не върви, кой знае за сега добре. Но все пак ще снимам, понеже доста хора искат да го покажа. И какво още мога да кажа? И успех в лайвите. Чао!